Поглеждаме сега към поредният залп и напрежение между България и Северна Македония. Всичко това след нападение, поредно такова над български културен клуб в Северна Македония. Обект на вандализъм този път стана центърът Цар Борис III в Охрид. Прозорците на помещенията са били счупени, виждате в момента кадри, най-вероятно с камъни. Нападението се е случило посред нощ, а това, припомняме, е вторият вандалски акт срещу клуба, който беше открит съвсем наскоро. От Северна Македония сега с детайли около това вандалско нападение включваме журналиста Димитър Георгиев. Здравейте, господин Георгиев. Добро утро, здравейте, поздрав на всичките зрители на вашата телевизия. Поздрави от нас. Кажете ни какви са щетите от поредното нападение над български културен клуб в Северна Македония. Значи, щетите ми са, въобще не са важни, и не са малки, но опитаният е психически терор на българите в Македония. То е вече контунирано 30 години, но за съжаление българската държава нищо не права българите в Македония да бъдат някакво подпомогнати и спорът между Македония и България да се реши. Искам да кажем, че между Македония и България няма исторически спор. Има се работи за фалсификат. Всегда където пише българи е замазано и пише македонци. И мислям, че вече толкова години нищо не е направено. Българската комисия, който доваги в Македония, измисли сега един, не знам, за нас българите от Македония неприфатливо, спорът между Македония и България никой не иска да го реши. Вие казвате, че нито на дипломатическо равнище, нито на ниво историци и комисии, които съществуват, спора може да бъде разрешен. Кажете ни според вас, с какво толкова тези културни клубове разпалват страстите и предизвикват подобен тип реакции? Нека да припомним, в Битоля имаше опит за опожаряване на вратата на културен клуб Иван Михайлов. Да. Това е второто нападение срещу клуба, пък носеше името Цар Борис III в Охрид. Защо? Какво толкова дразни северномакедонците? Така, значи, това е една голема пропаганда, вече кой се води с години. Спорът между Македония и България е геополитически. Значи, нито България, нито Македония, мисляме ние, българите от Македония, не искат Македония да влезе в Европейския съюз. Македония е държава, която изпълнува геополитическите потреби на Русия, Сърбия. И затова всичко се прави Македония да не влезе в Европейския съюз. Една пропаганда всеки ден на националните телевизии в Македония, всеки ден се говори против България, българските фашисти, българските убийци. И народът това го има прието. И аз не се сърдам толкова на хората, колкото ще сърдаме на тромата българска политика. Исто това България зазема един став, че ако българите в Македония да влезат в Конституцията на Република Северна Македония, но с това проблемът няма да се реши. Мислям, че България трябва, в Македония има доста интелектуалци, университетски професори, журналисти, писатели, новинари, които трябва да бъдат вземани за нивното мислене за решаване на проблемите в Македония. Ама тези хора, които ги споменавате, склонни ли са действително да обсъдят спокойно, разумно, да чуят аргументите и на едната, и на другата страна? Има ли настроения срещу това, което се прави в Северна Македония, антибългарската кампания, която се води? Значи така, Македония има доста интелектуалци, ви казвам, писатели, все то, но българска държава не ги взима с них въобще не разговаря. Ако България мисля с Лазовци, Спаски, Здравко, всеки гореше проблемо, не. Македония има. Кажете ми сега обаче, в момента очаквате ли реакция пък от властите в Северна Македония? Ще бъдат ли разкрити тези вандали, които посягат на културните ни клубове? Значи, тези вандали държавата ги знае, но, но миналия път така наречения певец, който запали клубът, беше казан усъдно с... Значи, ни пари ще не беше казан. И ти деца ки бидат намерени, но ки бидат казани тамо нещо условно 6 месеци, 8 месеци. Значи македонската държава няма да ги казна така, да вече това няма да се случи. И аз мислям, че това е с подкрепа на македонските служби. Македония сака да не влезе в Европейския съюз, а с това придонесва и Република България.
А вие вярвате ли, че тези действия са точно по тази линия, да се осуети влизането на Северна Македония в Европейския съюз? Да, сигурно, че ви казвам, проблемът е геополитически. Македония е държава, която изпълнва руските интереси и доколко Македония влезе в Европейския съюз, мислям, че коридор от 10-те век е спрен за руските служби и така всичко ще се прави. Мислям, че още повече как има агресия към у Македония, за да не влезе Македония в Европейския съюз. Това вече толкова ясно, но за съжаление ви казвам, имате ви, не знам, журналист Виктор Козуров, който е експерт за македонските проблеми, трябва повече да го викате на вашите телевизии за проблемът между Македония и България, да се знае кой е. А мислям, че още в България не знам дали го знаят, но не искат да го изтакнат. Първо, ако иска България проблемът да се реши, мора първо да търсе, да се отворят досиета. Там всичко пише. А влезе на Македония в Устава на република или Конституцията на Република Северна Македония, нищо няма да се реши. Албанците от 45-та година са в Конституцията на Македония, па мора да взема пушка от врага да ги решат своите проблеми. Грешка ли беше тогава това, че България се предовери, че очакваше, че записването на хората с българско самосъзнание на територията на Северна Македония ще придобият повече права, ако бъдат записани в Конституцията? Да, това е една голема грешка. С влезо на Конституцията ние няма да добием сигурно политиката, ке биде съща, може би по-лоша, но само македонската държава ке добие някои позитивни поени в Европейския съюз, че Македония е държава на компромиса, няма да биде така. Единствено, който трябва да иска българската държава, е отварянето на досието от 45-та година. И не само от 45-та година, от 90-та година до днес. Да. Македонската държава има най-дано хора, които мислят, че са българи, но ти работят против българска държава и когато идват в България, имат такви държавата с това задвих и ги помага де-факто предавниците на българщината в Македония. Благодаря ви. Димитър Георгиев, журналист в Северна Македония, с детайли около поредното нападение на български културен клуб в Охрид, този път Цар Борис III, атакувано с камъни посред нощ. Според него всичко това става със съдействието на властите, които знаят по всяка вероятност кои са извършителите и не очаква сериозни наказания срещу тях.